От 3 февруари около 100 работници на Хлебна мая с решение на ръководството са пуснати в принудителен платен годишен отпуск. След 20-дневния срок служителите трябваше тази сутрин да влязат в производствените цехове. Работниците обаче не бяха допуснати във фабриката. Решението на ръководството е платеният отпуск да премине в безсрочен неплатен. Така на практика ние оставаме без работа и препитание и в същото време не можем да се регистрираме на борсата, коментираха протестиращите. Не сме си получавали заплатите от месец ноември миналата година. Вече трета година предприятието работи ден за ден. Докато преди произвеждахме по 1200 тона хлебна мая на месец, сега едва достигаме 120, твърдяха работниците. Според тях ръководството води политика, която цели ликвидиране на хлебна мая. Служителите твърдяха, че след приватизацията на дружеството през 1997 година, цялото оборудване на старата фабрика било нарязано и продадено за скрап. От септември 2001 не са ни плащали социални осигуровки, въпреки че такива са удържани от заплатите ни, негодуваха още работниците. Разписваме се на бележки, а не както е редно на ведомости, коментираха протестиращите. По-голямата част от тях работят в предприятието повече от 20 години. Те недоумяват как може правителството да остави на произвола единственото в България предприятие за производство на хлебна мая.